Нещо. Breaking. Coinbase възнамерява да събере 1,5 милиарда долара. 1,5 милиарда, не милиона долара. Като ще си продаде дълга. Други думи, другите им дават пари и те като се подписват, ние ви дължим сега еди си колко пари. И сега, чуя се аджаба, това не ви ли звучи познато? MicroStrategy не направиха ли нещо подобно? Помните ли дето събираха и те дълг? Сещате ли се? Те постоянно събират дълг, MicroStrategy. Постоянно. И купуват биткоин с тях. Сега не казвам, че кой беше купят биткоин с тях, ама... Следващия момент, стигаме до ЖУСО, институционалните инвеститори агресивно изкупуват дълга на Coinbase. Толкова много търсене имаше за тая сделка, че те увеличиха от 1,5 до 2 милиарда. С други думи, те казват, слушайте, сега пичове тратни пари на заем, ще ги плащаме лихви обратно, дайте ни пари и ние ще ви връщаме обратно с лихвите заема. И ни трябва 1,5 милиарда. Появили са хора, общо всички заедно, които са готови да им дадат 7 милиарда. И заради това вдигат предложението си от 1,5 до 2 милиарда. С други думи, те пак 5 милиарда ще кажат, не, това вече е твърде много, не го искаме. 5 милиарда ще останат, буквално хората се чуят какво ги правят тия пари, разбирате ли? При отрицателни лихвени проценти, при 0,1% лихва, при бонус не дават никакъв йелд, хората поудяват, като чуят лихва от 3%. Bloomberg, junk bond инвесторите дават на криптовалутите техният най-голям ендорсмент. С други да ми кажат, тук е сигурна работа, като на Coinbase успява да продаде за 2 милиарда долара дълг. Толкова голямо предлагане имал, че са били предложили 7 милиарда различните инвеститори, които са буквално са събутали с лакти, за да могат да си предложат парите. Крипто бехемота е увеличил 1,5 до 2 милиарда таковата. Това, което ще приемат. Това, което са направили те, два такова дълга, които са продали за 7 и за 10 години с рейт от 3,3 и 3,6% лихва. И това са по-ниски лихви, отколкото първоначално. Заради, те в първоначално са кали, човек, ти аз знам, че трябва 5% лихва да плащаме. И после като са видяли какво търсени има, са кали, знаете ли, който ще сега пичуе, 3% лихва ще ви дадем, повече не. И те уния пак няма проблем, брат. Няма, само ми взими парите, брат, само ми взими парите, че се чува кой ги правя и никаква възвръщаемост не мога да видя. Ви представяте за какво стана въпрос? Лудница. Десетгодишен junk rated bond на 3,6% лихва, а не на 13% лихва. Sign of the times. Ей, това показва каква е реалността днеска.